моята лекция се концентрира върху подхода и отдадеността, които са нужни за установяването на правилен менталитет и следователно на правилна професионална експертиза в създаването на успешен профил в музикалния бизнес. По принцип, в подобни събития винаги обичам да започвам с малко по-генерални теми от този тип, защото въпреки, че за някои хора би било по-полезно или по-предпочитано по-скоро да започнем веднага с неща от типа на това как да експлоатираме AI алгоритми, как да конфигурираме оптимизационни процеси в платформите, как да постигнем най-високия процент на конверсия между таргет аудиториите, които сме си насочили, и активността в различните сфери на кариерата, която имаме. В повечето случаи, особено когато става въпрос за артисти в начално ниво на развитието си, това са теми, които независимо какъв е типа информация, която предоставяш, те няма да бъдат полезни при положение, че основните фундаменти по отношение на това как да се отнасяме към кариерното си развитие и това как да структурираме различните фази на неговите части е на много високо ниво. Затова аз винаги казвам, че музикалният бизнес, въпреки че оперира по изключително сложен и непредвидим начин понякога, е базиран на много проста концепция, която ако бъде осъзната в самото начало на структуриране на каквато и да е активност, това може да значително да повиши шансовете за генерирането на правилните резултати. Защото в края на деня успеха в музикалния бизнес е изключително лесен и изключително семпл. Ако имаш възможността да създадеш продукт, който има потенциала да генерира емоционална връзка с крайната аудитория, че ще бъдеш успешен, независимо какви са обстоятелствата. Това всъщност е концепция, която съм коментирал и съм имал честта да дискутирам с изключително голям брой от успешни фигури в музикалния бизнес и това, което ми е правило впечатление до този момент е, че всички именно гравитират около тази мисъл. Виждам, че даже имаме и посетител с тениска на Motionless in White. Всъщност това беше последния път, когато говорих именно с Крис Motionless, това беше едно от основните неща, които си дискутирахме доста дълго време. Когато става въпрос за успех и когато става въпрос за изграждането на правилна активност в индустрията, за мен има три основни фактора. Това са типа подход, който се използва, интензитета на дадения подход и постоянството на дадения подход. Ако един артист има правилното разбиране за това какво иска да постигне, как иска да го постигне и какво е нивото на отдаденост, което е той и групата или хората, които са асоциирани с този проект, са готови да инвестират в този процес, ако имат готовността да вкарат целия си работен капацитет в процеса на установяването на много интензивна рутина върху голям период от време, чисто емпирично това е формула, която няма как в крайна сметка да не генерира възможно най-добрите резултати. Затова всичко започва с личното усъвършенстване. Изключително важна част от всичко това е да се изгради личната обективна самооценка на това спрямо какви са основните характеристики, какви са спецификациите на дадения бранд не само като личност, не само като артист, но и като професионалист, за да се установи правилна картина спрямо това какви са вашите силни части, какви са вашите слаби части, как те могат да бъдат оптимизирани, съответно минимизирани, когато говорим за слабите такива и в крайна сметка да се целият процес на стратегизиране на кариера да бъде разположен и да бъде алокиран във възможно най-добре и рационален вариант. Както казах, нуждата от подготовка за постигане на професионално развитие е абсолютно първата фаза, която е необходима да бъде преодоляна, за да може да бъде постигнат какъвто и да е успешен прогрес. Въпреки че това са генерални неща, винаги първата асоциация на повечето артисти, когато биват представени с подобна информация са това са неща, които аз вече знам, аз съм наясно, преминал съм през този процес, нека да говорим за конкретни неща, за това как да правилно както казах, например, да
изградим AI алгоритмичен процес, който да ни даде възможно най-високия процент на конверсия в различните платформи. Нека да работим за това да изграждаме статистически профил, който ще ни направи абсолютно релевантни спрямо различните стандарти, които са в музикалния бизнес. Но от моя личен опит мога да кажа, че ако един артист мисли по този начин, това е абсолютна индикация, че той не е готов да предприема подобни стъпки, не е готов да предприеме и да използва каквато и да е информация в тези насоки. Защото него именно му липсва обективната преценка. Той се чувства комфортен в своята позиция, приема, че има всичките знания, които са му необходими и раздава вината на това да не постига успех на външни фактори. Което чисто от личностна перспектива е нещо, което няма как да предразположи към каквито и да е позитивни резултати. Затова в следващата част в процеса на установяване на успешен профил е именно приемането на знанията, приемането на информацията и конвертирането им в знания. Ако дадем за пример моментното събитие, вие вече сте получили днес огромен обем от информация. Вие я приемате като даденост, но за да бъде тя използвана във ваш позитив, тя трябва да бъде имплементирана във вашата активност. Защото едно е да добиеш информацията, но за да се превърне тя в знание, за да се превърне в част от вашата експертиза, по-трудната част е всъщност да се интегрира във вашата активност. Защото иначе целият този процес абсолютно не може да се похвали с никакъв синхрон и в крайна сметка различните звена не са обвързани едно с друго и няма как това да генерира какъвто и да е позитивен прогрес. В тази гледна точка, друг много важен принцип, който за мен е изключително важно да всеки артист, особено в началните етапи на неговата кариера, да използва и да има предвид, е винаги да държи отговорен само единствено себе си, когато става въпрос за каквито и да е аспекти от неговата кариера и винаги да търси начин да бъде независим спрямо това, което иска да постигне. Ако се изгради компенсационно мислене от рода на аз съм изключително талантлив, аз имам абсолютно най-добрия продукт, но медиите не ме отразяват, лейбълите не ме разбират, аудиторията не разбира колко велика е музиката ми. За да бъда аз успешен, ми трябва букинг агент, трябва ми лейбъл, трябва ми PR, трябва ми да работя с някой световно известен режисьор, за да ми направи видеото, трябва да работя с някой световно известен аудиоинженер, за да ми направи музиката. Това отново просто предразполага към изграждането на ужасно неефективен менталитет, който в един или друг случай първо няма да доведе до абсолютно никакви добри резултати, второ ще бъде забелязано значимите фигури в индустрията и няма как той да бъде оценен в дългосрочен план. Така че усъвършенстването на активност трябва да бъде организирано по много точен и по много релевантен начин спрямо конкретния профил на дадения артист. Универсални решения и универсални формули за успех няма. В момента естествено са изключително популярни гурута в музикалния бизнес или статии или каквито и да информационни ресурси, които казват ето това са 10 стъпки, които вие ако изпълните ще си качите песента днес в Spotify, утре ще имате 5 милиона стримвания, след това ще подгравате Металика за 85 дати на следващото им турне и някакви подобни неща, което е смешно. Така че първата важна част, когато става въпрос за установяването на крайната цел, към която един артист трябва да се придържа, е не да визуализирате и да пласирате желанието, което си представяте като крайна цел на вашата активност. Или иначе казано, не е това да свирите пред 100 000 човека, да имате 15 милиона стримвания в Spotify, да имате възвръщаемост на инвестицията от рода на $600 000, а да се установи стъпката от креативна и от професионална гледна точка, която ще генерира този резултат.
Особено в артистичната индустрия това е важно да бъде насочено именно към вашия артистичен продукт. Не е да... Или отново, не е това да свиря пред определен брой хора или песента ми да бъде слушана определен брой пъти, а да бъда в състояние да създам продукт, който да генерира този резултат. Защото това автоматично дава фокуса ви върху артистичната и креативната страна, върху която вие имате контрол, а не върху нещо, което е изцяло базирано на второстепенни фактори, които няма по никакъв начин как да бъдат предвидени. Именно и тук това визирам с придържане към артистизъм на модифициране на кариера, защото ако се постави грешната цел, особено ако тя бъде асоциирана с комерциална гледна точка, в един момент дори на подсъзнателно ниво артиста започва да прави компромиси с артистичната неща, с артистичния аспект на неговата дейност, за да постигне комерциалните успехи, с които той по един или друг начин асоциира успешната си кариера. Така че е много важно да има много силно разделение между артистичния менталитет и професионалния менталитет и за да се намери баланс между тези две аспекта, защото в крайна сметка това може да доведе до някакъв конвенционален успех, който в крайна сметка, така като това е важно за всеки човек на изкуството, да носи удовлетворение, да носи удоволствие за това, че вие постигате това, което искате чрез нещата, които създавате, и в същото време сте в състояние да генерирате и да установите рентабилна кариера. Друг основен аспект, който е особено напоследък забелязвам като огромен проблем, особено при прохождащи артисти, е асоциацията на сложността със съвършенството, което е абсолютно грешна концепция, което води до разхищение на ресурси, което води до създаване на абсолютно нереални стандарти, което води до грешни очаквания и абсолютно чувство за нещо, което не се заслужава. Защото това, че продукцията на вашата песен струва $15,000 или че видеото ви струва $35,000 или това, че в песента си имате около 7 смени на темпото, около 15 трака само за синт звуци и така нататък. Това не ви прави по-добри от други групи, не ви прави такива, които заслужават внимание. Това само себе си не е факт, който по някакъв начин може да бъде категоризиран като качествен такъв. Така че, когато става въпрос за създаването на музика, всичко трябва да бъде натурално и това да не се асоциира по никакъв начин с други фактори, по които по един или друг начин могат да имат различни точки на успех. Развиването на работната среда също е изключително важна част от всичко това. Тук е много важно да се уточни, особено когато става въпрос за работа с групи, че обособяването на роли е изключително важно и най-вече не е задължително, че ако сте приятели, ще работите добре заедно. По-скоро аз даже силно бих препоръчал това да не се случва. Това вече са психологически становища, които могат да биват разгървани в много голям обем, но е важно да има тази дистанция между различните взаимоотношения, различния им тип и да има разбиране как те биха могли да повлияят върху, в крайна сметка, върху успеха на даденото начинание. Следващата част, която смятам за много важна, е приоритизацията на основния план. Сега, разбирането за успеха също е, разбира се, много относително понятие. Всеки има различна представа за това как и по какъв начин успехът бива асоцииран с неговата личност. Но в крайна сметка има две основни точки, които трябва да бъдат споменати. Че участие в музикалния бизнес не трябва да бъде прието като професия, като работа, като призвание. По този начин се дава абсолютно пълната отдаденост на целия процес, който е необходим, за да се генерира отново обективен бизнес процес. В крайна сметка, когато вие сте в състояние да изградите рентабилна кариера, чрез продукта, който
създавате напълно искрено и напълно натурално, това за повечето артисти, дори при неосъзнаване на целия принцип, води до обективен успех. Кариерното развитие и целият процес на структуриране на кариерата към него също е процес, който трябва да бъде, към който трябва да бъде подходено по изключително внимателен начин, защото трябва да се създаде менталитет на поставяне на реалистични цели. Това е нещо, върху което е много важно всеки музикант да работи, защото естествено, когато става въпрос за нещо, което създаваме, ние сме емоционално свързани с него. В повечето пъти нямаме реална представа и перспектива за неговите същински качества и така нататък. Затова е много лесно, когато един артист създаде продукция от каквото и да е ниво, да започне да си мисли, че той е достоен за световно господство и че песента му е 10 пъти по-добра от абсолютно всичко, което се случва на музикалния пазар. Но в крайна сметка трябва да се установи такава структура, в която успеха е базиран на малки стъпки, на малък прогрес, на реалистичен такъв, защото ако се поставят не само нереални, но и неправилни цели, това само може абсолютно да обезмисли цялата активност в бизнеса. Също така за артист е изключително важно именно поради тази гледна точка да има менталитета да бъде винаги готов да се възползва от каквито и да е шансове за прогрес и по този начин също ще се изгради просто за представата на правилните фактори за успех. Отново много артисти бъркат тези понятия, особено когато става въпрос за рентабилност и популярност. В нашата страна тук това е особено видоизменено, особено когато става въпрос за по-големи имена, които възприемат факта, че получават TV поява или радио поява като абсолютен атестат за тяхното световно господство, докато в същия момент имат около 1% конверсия и около 2000 стрима на песен, което е абсолютно показателно за това как се развиват определени процеси. Отдадеността на процеса отново е фактор, който зададох по-рано. Тук, както споменах, просто е важно всяка отделна личност да има желанието и готовността напълно да се отдаде на целия този процес, защото, както и вероятно повечето от вас знаят, активност в музикалния бизнес не е нещо, което започва в 9 сутринта и свършва в 5 вечерта. Изисква много повече от това. Изключително емоционално изтощаващо е и в крайна сметка, ако вие не сте в тази активност, защото се наслаждавате на самия процес, а сте в нея, защото искате да постигате определени резултати, в крайна сметка това никога няма да доведе до правилните резултати. Основно от маркетинг гледна точка, това е един от основните принципи, които аз винаги давам, особено когато става въпрос за организирането на какъвто и да е бранд девелопмент в този аспект и в тези сфери. Много е важно да се намери и да се установи менталитет, който търси установяване на пазарна ниша, а не да се търси активност, която се опитва вече да се намести в установена такава. За мен е винаги намирам го за изключително ирационално, когато чуя доводи на даден артист, който казва: аз искам сега по този начин да си организирам целия ролаут, защото виж, Bring Me The Horizon направиха същото и при тях проработи много добре, значи и при мен би трябвало да работи много добре. Което отново по абсолютно базисна дедукция може да забележите, че това няма как да стане. В един момент успех в музикалния бизнес е базиран на това да бъдете по-добри от хората във вашата ниша, да бъдете по-успешни от тях, да генерирате по-добри статистики от тях. И ако в даден момент цикълът ви на действие е базиран на това, че искате да бъдете по-добри от някого, но в същото време следвате неговите стъпки, може да премислите как това няма абсолютно никакъв смисъл и няма как да се случи.
Противопоставянето на категоризация за това за мен е изключително важен аспект, когато става въпрос за установяването на правилен и добре опериращ бранд. Защото ако вие установите тенденция, ако вие се стремите към това да обособите своя собствена маркетинг ниша, да обособите своя собствена таргет група от аудитория, вместо да се опитвате вече да прилагате продукт с определени тенденции, за да впечатлите вече съществуваща такава, чисто математически, чисто аналитически това минимизира шансовете ви за успех многократно. Докато ако се приеме ролята на иноватор, вие вече сте абсолютен лидер дори в подсъзнателна гледна точка в лицето на неутралната аудитория. Така че това вече ви поставя в съвсем друго ниво на възприятие от гледна точка на това как продукта ви бива възприет от хората, които вие искате да впечатлите и да конвертирате вниманието им в различните фактори за успех, които са релевантни към вашата активност. Значението на маркетинга от тази гледна точка в много чести случаи е изключително грешно възприето. Маркетинга всъщност не е сложен процес, независимо как изглежда и как определени хора се опитват да го презентират. Това си е продължителна активност, която просто има нужда да бъде постоянно адаптирана към характеристиките и спецификациите на продукта, който имате и на крайната цел, която сте си поставили. Това просто е компонента, който конвертира всичко, което правите, цялата продукция, която създавате като артист и я генерира в резултат, което в крайна сметка е най-важната част от целия процес, поне от бизнес перспектива. Когато става въпрос за създаването и усъвършенстването на бранд, това именно е една от тенденциите, които споменах по-рано. Трансформацията от активност в култура. Вместо да се опитвате да навигирате цялата активност в ниша, която вече има установени характеристики, трябва вие да възпитате аудиторията си в определената дейност, която е нужна на вас, когато става въпрос за генерирането на правилните резултати. Точно там се включва и фокуса върху експлоатирането на USP, която всяка група всъщност трябва да започне с този процес, когато става въпрос за установяването на какъвто и да е работен план и стратегия за развитие. И в крайна сметка всичко трябва да бъде оформено в циклична дейност, в която вие сте в състоянието да се възползвате и да максимизирате капацитета на всеки отделен аспект на вашата дейност, така че да можете да се възползвате от трафика, който генерирате чрез активността си в една сфера, в друга сфера от развитието си, така че в генерално погледнато да се установи активност, в която момента се запазва постоянно и капацитета и потенциала на интереса, който генерирате от общата аудитория, постоянно нараства, така че да не се губи целият процес на постигане на правилния резултат. Така че това са много набързо основните три момента, които бих казал, че са изключително важни най-вече за изграждането на правилен подход към процеса на стратегизиране на кариера. Пак казвам, естествено за някой от вас, може би това е генерална информация, която се възприема като даденост, но това са неща, които наистина не само трябва да бъдат осъзнати, а и трябва да бъдат интегрирани в дейността, когато става въпрос за установяването на правилен бранд, на правилно организационно структуриране, така че в крайна сметка да се постигне правилната конверсия. При по-специфични въпроси сега вече можем да говорим за конкретни части на експлоатирането на платформите, на конкретни тенденции, които трябва да бъдат взети предвид при установяването на каквито и да е маркетинг активности, но слушам те. Който ми беше интересен, да, и ще го задам на микрофона. Да. До каква степен, понеже това е нещо, което засегнахме, това е вече по-специално за менажирането на един музикален проект или на артист,
на няколко пъти така се засегна, че ако не е в ролята на артиста да бъде one-man show и да прави какво ли още не е, то много често се случва така, че дори един менеджер да бъде всичко, което дори и не трябва да бъде като и примерно booking agent. До каква степен можем да приемем за окей, не за напълно начинаеш, но доколко е вече уместно да си няколко неща. В смисъл такъв, че минахме и през платформите, които доста помагат да се случват. Ако трябва да дефинираме една позиция, която е ключова за една група или артист, като роля, която трябва да бъде до тях, да го кажем така, то коя би била тя в музикалния бранш изобщо? Тоест аз ако съм група или музикален проект, ако трябва да имам някакъв бюджет за един човек до себе си, какъв би следвал да бъде той? Ами аз бих казал, че чисто от гледна точка на бюджетиране това би бил мениджъра. Защото в крайна сметка в повечето случаи, когато става въпрос за конфигуриране на каквито и да е легални взаимоотношения, нещата в индустрията са базирани по този начин, че с тези договори той има най-голям мотив да генерира успеха и развитието на артиста. Ако говорим за booking агент, да, чисто в дългосрочен план това може да доведе до позитиви, но трябва да се вземе предвид, че booking агента работи и генерира възможности, които са много близки до неговия успех. В крайна сметка той иска да организира шоута, така че да си вземе процента от тези комисиони. Той не се интересува относно генералното развитие на артиста. В същото време това до някъде важи и за лейбъла, така като в момента влиянието на лейбълите при развитието на артистите е много минимизирано. В повечето случаи тенденциите са такива, че те търсят готов продукт, в който да изисква минимална инвестиция, така че те просто да печелят от него с абсолютно минимални усилия. Тоест, така, че един лейбъл очаква от артиста вече този DIY елемент толкова засилен, че лейбълите всъщност очакват да си сипят турбата с пари върху нещо, което кажи, че вече е достигнало една точка на пречупване. От към музика, от към това доколко е интересен, набиране на аудитория и съответно някакси вече достига на този потенциал и цялата възможност за неговото изпълнение. Лейбълите вече, честно казано, фактора за качество на продукт е много голям, но ако се говори чисто неформално, с представители на най-големи лейбъли, наскоро имах такъв разговор с Тод Макарти, който е бивш вайс-президент на Sony USA, на бивш General Manager на Fearless и така нататък. И аз напълно съм съгласен с подобна тенденция, чисто от гледна точка на човек, който работи с групи. Лейбълите търсят професионалисти, те не търсят артисти. Те искат да имат установен работен процес с хора, които са отговорни, представителни, работят добре и на които могат да се разчитат. Защото в крайна сметка продукта, естествено, до едно ниво неговото качество е от изключително голяма важност, но след това в един момент наистина усърдната работа и правилният подход към процеса, който може да бъде максимизиран от практиките на лейбълите, може абсолютно изцяло да компенсира липсата на някакви значителни артистични качества. Ако няма, аз имам един последен, може да отречем. Може да не ми отговаряш, ако не сметнеш за много уместно, но от българската музикална сцена и по-скоро от алтернативната и underground е вече малко експлоатирана дума, но от, да кажем, не идеалния мейнстрим. Коя група или артист би казал, че изглежда като най-добре сгубен продукт? От артистична гледна точка или изцяло? Може би изцяло е най-правилният въпрос да задам. Да. А може да кажеш и за двете. Според теб. Честно казвам, това е въпрос, който ми е носил много негативи, защото особено по телевизионни участия и по събития доста ме питат тези неща. И ако трябва да бъда пределно честен, за мен няма такъв артист в момента. От артистична гледна точка има изключително талантливи музиканти и композитори, но чисто от гледна точка на всичко това, което беше коментирано в тази лекция, по отношение на отношение на процеса, по отношение на обективна преценка, на професионализъм, на готовност за развитие, за мен не съществува така. За момента.
Благодаря. Благодаря.